Замисли се какво всъщност е реалността. Остани и ще ти покажа. Реалността не е мисъл, не е концепция, не е вярване, не е представа, която умът изгражда. Реалността не може да бъде разкрита чрез мисъл, защото мисълта идва след преживяването на реалността, като нейна сянка. Забележи, че умът не възприема директно. Той пресъздава вторична информация, тълкува и облича всичко вече преживяно в думи и концепции. А реалността се разкрива само по време на пряко преживяване. Реалността е сега. Този жив, пулсиращ, настоящ момент. Тя е отвъд ума. Реалността е прякото съзнаване, което предхожда всяка мисъл. Представи си мираж в пустиня. Реален ли е той? Да. Прякото преживяване на визуалното явление е реално. Очите виждат игра на светлина, движещи се форми. Илюзията се появява, когато умът изгради история около преживяването. Като например, това е оазис с красива растителност, с сянка за отдих и извор със свежа вода. Историята е измислица, но самото визуално преживяване е реално. Така умът създава слоеве върху очевидното, докато забравим за самата очевидност. Реалността не е нещо сложно или недостъпно. Всъщност тя е най-простото нещо, защото не изисква усилие, концепции, теории, логика или фактическо знание. Реалността е очевидна. Тя е неоспоримия факт, че чуваш гласа ми в момента, че усещаш дъха си, че виждаш тъмнината зад клепачите на затворените си очи. Очевидното не се измисля, то се разкрива тук и сега. Остави на страна ума, тази съвкупност от мисли и вярвания за минало и бъдеще, и се върни към единствения източник на реалност – прякото преживяване. За да откриеш реалността на твоята същност, съзнай очевидното в настоящия момент, а то е, че си чувството аз съм, че съществуваш, неоспоримото усещане, че си жив, че съзнаваш, способността ти да преживяваш, да възприемаш, че присъстваш, усещането, че си тук, без нуждата от дефиниции и доказателства. Ти си всичко това. Това са есенциални характеристики на същността ти. Чрез прякото преживяване на очевидното, ти съзнаваш собствената си реалност.
още по-дълбоко. Виж, че тези аспекти на реалността ти се случват винаги тук и сега. Забележи, че те са непреходни. Ти не спираш да бъдеш, да съществуваш, да присъстваш. И всички те се познават от и се случват в едно и също поле от съзнание. Това поле е като безкрайно небе, в което облаците на мислите идват и си отиват. Но небето остава винаги неизменно, винаги достъпно, винаги тук. Отпусни вниманието си в това поле от съзнание. Остави всички негови аспекти на заден план и остани с цялостта на преживяването, че съзнаваш. За целта не се изисква усилие, нито контрол. Просто се отпусни. Забележи, че колкото повече се отпускаш, толкова повече се разширява съзнанието. Колкото повече се разширява съзнанието, толкова по-финно, по-леко става то. Съществуването ти започва да губи визуалната си форма и преминава в по-финно, невизуално преживяване на чувства, настроения, вибрации, както купче лед, поставено в нагряд съд, преминава от твърдо състояние в течно, от течно състояние в пара, а парата постепенно изпълва пространството и се разтваря в него. Така визуалните образи преминават в чувства, чувствата в настроения, а настроенията се разтварят в чисто съзнание. В това състояние на чисто съзнание усещането за аз като център на твоето същество се разтваря. Всичко вече е едно, без разделение, вечно, безгранично, съзнаващо присъствие. Чисто битие, изпълнено с мир и блаженство. Остани в този божествен рай толкова дълго, колкото пожелаеш.